Пускаме екрана. Мотора е сравнително тих, хода е плавен. Крайното положение е фиксирано, но ако желаете може да го спрете и ръчно свалянето. Продължаваме. Екрана е с черни кантове от четирите страни за по-добър контраст на изображението. В горната част е сравнително по-широк за по-лесно центриране на изображението в рамките на екрана. Втигаме обратно. Монтажът на екрана е лесен, може да бъде осъществен на стена или на таван. Необходими са само два дюбела, дюбел куки. Или може да се импровизира нещо. Ето и крайното горно положение.